Генерал Луков, ще ви кажа, защото трябва да кажат някои неща, които няма да се харесват на хората, но аз не държа да се харесват. Генерал Луков, първо, трябва пак да върна топката още по-далеч. Той принадлежи, аз я нарекох великолепната петорка. Това са 5 души български капитани в Първата световна война, които са преценени от командването и от цар Фердинанд като най-надежни и перспективни за бъдещето. И тия 5 души са изпратени на Западния фронт. На Западния фронт са изпратени, за да печелят там, където истинската война кипи. Да могат оттам опита да го принесат в българската войска. И 5 са артилеристи. Това са капитан Луков. Капитан, знаете, загива под куршумите на Боруджиев, бащата на тая сега деца под Визава като горен културтрегер, убиецът на генерал Луков, и Виолета Якова, която не успева да го продижи, тя се разтреперва, а той силен и устоява на 2 куршума. Още 3 му забива Боруджиев. Тук мисълта ми отиде некъде да. Петорка. Да, изпорявайки. Генерал Луков, Христо Луков. Иван Багрянов, който се наема да преведе България, след като е убит и Луков, и цар Борис. Той е последният и заплати с живота си този опит. Той се помъчи да изпревари или да настигне времето, което беше. Първан Драганов, министърът на външните работи в правителството на Иван Драганов. Съвипускник на моя Мичо, ще ви кажем. Генерал Михов, регентът, който също плаща и който, когато го подканят преди 9 септември, идва при него един от заклятниците преди той срещу царя, Кирил Станчев, и казва: предайте властта на Отечествения фронт, иначе ще я вземем със силата, но ще бъде лошо за вас. И той пише в последната страници, генерал Михов, на дневника си: ще заплатим с живота си, но няма да укървавим своя народ. Това е българският офицер. Зато и Луков падна под куршумите на терористите, защото той се нае да изведе България в неутрална позиция. И именно като приятел на Германия смяташе, че ще го постигне. Защото германският план за война срещу империята на злото, болшевишката, не включваше война на Балканите. Тази Германия и беше достатъчно да има приятелски страни тук и да няма грижата за европейския юрист. И 5-ият е братът на майка ми, доктор Дечко Караджов. Единственият, който, знаете ли и защо ще ви кажа, който не свърши живота си по насилствен начин, както те беха. Луков от терористичната двойка, а другите от присъдите на Народния съд са разстреляни. Моя Вучо само изселен, защото на него той не беше получил никаква административна, министерска или друга длъжност, макар че беше най-опитният български дипломат, но на него беше възложено да изготви защитната теза на българската държава, когато и при каквито обстоятелства да дойде мирът. И с това беше ангажиран моя Вучо, когато стана катастрофата на 9 септември. В това отношение за Луков ще ви кажа. Луков, наред с тази, тук снимка, друго, не може всичко да се каже и да се покаже. Той се прочува също, след като се връщат от тази командировка в Германия, наградени и 5-мата с
германски железен кръст за храброст. Вече настъпва катастрофата на Доброполе, нахлуването на вече съюзните сили в Македония и това, и той се позволява да отбранява Девебаир срещу настъпващата сръбска дивизия. Като сам, с помощта на един овчар, който му обслужва 4-те оръдия и засипва с снаряди настъпващите и командващия сръбските части. Смята, че има силни части на това, Девебаир е стръмът и зато изпира настъплението. По този начин, това, което била задача на тази дивизия, да заеме Кюстендил и Кюстендилската част на България да бъде присъединена към ново разширяващата се сръбска държава. Но това, което създаде още като подполковник, когато българската армия е напълно усъкатена, обезкървена, натоварена с това, забранено е да има полкове, забранено е да има дивизии, забранена е цялата структура, да има авиация бойна, да има бойна флота и тъй нататък. Генерал Луков създава, изправя доктрината на ножа. Всички български младежи се обучаваха на бой с нож и доктрината, защитната доктрина, спиращата доктрина военна на българската държава по това време беше: всеки враг ще знае, че ще срещне българските ножове, а ножът на българинът е страшен. И в това отношение той заслужава поклон за това, че успя да изправи самочувствието на най-напред на казармата като институт за национално възпитание. Но когато бе повикан от царя и назначен вече в края на 35-та, началото на 36-та година, той се зае с тайно превъоръжаване на българската армия. Първо, в пълна тайна се възстановиха полково-дивизионната структура на войската. Доставиха се първите малки танкове. Достави се моторизирана артилерия. И всичко това успе да постигне като военен министър генерал Луков, без да го усетят, и покани чуждите военни аташета в 1937 година на маневрите, които обяви в зоната на старите престолнини на българската първа държава, Лиска, Преслав, Мадаре. Там беха смаяни чуждите аташета. Как е възможно да се постигне там? А момчета, които беха от порода на Добруджа, минаваха границата, идваха и се радваха на тези маневри, защото виждаха, че тук отново има българска армия и че свободата на Добруджа ще дойде пак. Това обаче засече цар Борис. И той използва един конфликт в правителството, което тогава управляваше България, между вътрешния министър и между военния министър, съобразно бюджетите и други положения и привилегии и преимущества на служителите в едната или в другата силови системи, войската и полицията, вътрешните. И Луков разбира, че царя го вика на аудиенция и разбира, че сигурно ще поиска оставката му. Макар че точно в този момент той просто стана олицетворение на възстановената войнска мощ на Отечеството. Той си написва оставката и си я слага в джоб. Това лично свидетелство, тук го пише, пред моя баща. Защото в този конфликт имал един предшестващ разговор и царя, как да пожертвам тебе или министъра на вътрешните работи? Аз не мога да назнача, тебе не мога да пожертвам, но не мога да назнача на местото на Кръстовски друг. И тогава Луков му казва: аз имам кой. Казва името на моя баща за министър.
министър на вътрешните работи. Не, това няма да стане. И така или иначе, той знае за Луков какво е и отива с оставката си. И вече кълна се, това всичко, дословно думите на Луков пред баща ми. На прага на двореца царят посреща своя военен министър с дигнати в ембруци ръце. Ти мене ще ме засенчваш! Генерал му казва: ще ви отговоря, когато се успокоите, Ваше Величество. Но Величеството не се успокоява, той продължава. Генерала изважда, поставя на масата оставката си, отдава чест и напуща дворец. Това е последната среща за Луков. Той се готви. Не мога да го възстановя. Който иска, нека полюбопитства в тази книга, ще намери точно описано как аз тълкувам, как се готви да направи наистина извеждане на България от съюза с Германия, като убеди германците в ползата, именно като приятел на Германия, да постигне този резултат и как след като ако се провали, да излезе, че царят ни причом. А ако не се провали, ако успее да отново да се даде оставката, да водете страната към мир и благополучие, Ваше Величество. Това е офицерът, който пое и да осъществи обединението на двете крила на легионерската организация. Това е офицерът, който се готвише да изведе България от Съюза. Една година преди дойде, още на Дон беше Червената армия. Далеч. И никакво идване на Червена армия нямаше да има в България. И България нямаше да търпи полувековния комунистически гнет, който съсипа институциите на национално възпитание и който превърна България в една колония на империята на злото.